Биткоин беше $500, сега е 45 000. Но Марк Кюбан явно не си е променил мнението. Милиардерът и предприемач Марк Кюбан заявява, че биткоин няма шанс да бъде дигитална валута в бъдеще. Не е биткоин беливър и така нататък, и биткоина няма шанс. Кога е това? 26 септември 2014 година. Естествено в bear маркета. Винаги в bear маркета се появяват мечоците, крокодилите, изплават от това, от блатата, и почват да хапят, и така да обясняват. Биткоина, що падна биткоина до 30 000? Нали биткоина 100 000 ще да бъде? Кога стана с биткоина? Що имаш 50% корекция, след като направи 800% нагоре? Що 800% нагоре, 50% надолу? Що така направи биткоина? Що падна с 50% след 800% нагоре? Та Марк Кюбан тук се базика, че не се е променил мнението, нали, той вече е в крипто, в етериум, в биткоин и така нататък, но шилва догето. Биткоин е като недвижимо имущество. Преди не твърде много време чух някой да го каза това. Бечки. Та,